Маруса в розово. Жора в червено. Следващия кон е Трънчо. Така, в активност и резултат от първото класиране. Затова първият класирал се оранжево, мисля, че беше. Може направо да заповяда към Марусия. Оранжевия? Оранжев. Кои сте вие? Само не викайте, че изплащате Марусия. Чувствително е. Имам ли го? Имаш го. Но те са малки. Към следващата каручка. Зелените